И така, здравейте, това съм аз, Викто БГ. Днес ще правя ревю на новия на Texture Pack Adventure Time. Така, първо главите. Това е на скелет, на Wither скелет, зомби, обикновена глава, само че тя е бъгната, както и скина на играча. Да, ето го пак зомбито и ето е и главата на крипъра. Да. Това е кожената броня. Ето сега аз ще се сложа. Тя е като шапката е като на Фин. Така. Да. Сега следващата броня е верижна. Сега само да се сложа. Тя е също, само че е малко по-избледнява, така, не знам. Като айтема, така. Следващата е Iron. Бронята, тя е като на някакъв си рицар. Ето. Рицар, следващата е диамантина. Ето. Само. Да, и последната е златна. Тя също е като диамантината, само че червена. Да. Тези не ми трябват. После ще взема. Готово. Сега това е коня. Те конете са почти еднакви. Но да. Чествиците стават като скелет глава, като са двойни, но като един не. Да. Ето, има много материали тук. Почти всичко е оправено. Някой не. Ето, това е крипъра. Да, той някак избяга. Това е скелет. Това е зомби, да. Зомбито прилича на бащата на Марс или ако някой е гледал филма. Сега ще спална и други мобове. Ендермана, ето го. Той е някакъв висок мъж. Зомби пигмена. Хиля се е като пача. Гаста е между другото много як. Ето виж, така му се вижда какво има в устата му. Или по-скоро е отрязан наполовина от тази страна. Така е направен. Слайма. Той не знам на какво прилича. Да, на някакво. Да, това е от. Ако сте гледали, има една серия, в която има един ключ в нещо като слайм и Фин иска да я вземе. Така, това е паяк. Ма нещо май е бъгнат. Така, скелета ви го показах и крипъра ви го показах. Така, сега още малко мобове. Те от тук са. Не остават много. Така, Кейв Спайдера. Той е цветен. Това отпред е малко бъгнато главата му май. Силвер Фиша е еднакъв. Блейза, не знам, някакъв си ядосан. Магма Куп е същото. Да, само дето е целият тъмно червен и очите му червени. Така Бац е много як. Уича е като ония магиосник, доста яко. Ендермит е еднакъв. Гвардиан е еднакъв и прасето е доста якичко. Мен лично ме кеф. Уи! Така, да, още съвсем малко не остава. Да, с едно не стигнаха вилджър. Да мога да намеря вилджър тук, отколкото да ви го покажа. Да, това е вилджър. Така, следващото е шип, т.е. овца. Как се хили? Крава. Кокошка. Склая. Това е по-различно, има. Няма пипала между другото. Лоув. И да, също тук е яко, че когато лоуфа бъде опитомен, само да намеря това, че малко. Да, ето. Това бе. Къде бягаш, бе? В този въп не иска.
Какво правят тези, че не искат? Ето. Да, като Джейк е. И когато вземете, примерно, нещо от тези, може да му слагате каишката различна. Да. И той ви следва както нормалното куче. Ето сега изведнъж да видим. Да. Следва ви. И ако отидете по-надалеч от него, и то се телепортира както... Вие знаете. Както нормалното куче. Обикновено. Така да седи тук, че да не ми... Сега това е мушрум. Гъбите, между другото, са много големи. Да, сега ще пробвам... Ако го намеря... Или пък може и да не го намеря, затова не е много трудно. Гъбата мислех да ви покажа, но явно няма да успея. Така, оцелота е много различен. Ма като котка не съм го виждал, сега може да видя. Така, риба ми трябва. Първо да го заключим. Така че да не избяга. Да сложим място и да го спълним. Така, риба. Яша риба. Хареса ми. Ми същото е като гледам. Или пак тото и не... Тото пак е оцелот само дето... Мой ли? Не знам. Вълк... Какво? Този вълк бие скелет. Това не е моето куче. Така, следващото е хорса. Аз ви го показах по-рано ден. Рабит еднакъв и накрая вилджера. Той също е много як. Да, ето го. Мистър. Не всички имат очила, да. И бягат супер много бързо. Да, не ме харесва да бъде. Да. Дано ви е харесало. Ако е харесало, дайте пръста нагоре и се абонирайте. Байката!